Поздравявам се с песента "Добро дошли шампиони". Благодаря. Аз се поздравявам с Трефни. Трефни, тя е така за... Някакъв шумокука идва от диамантен някой За зелените. някой да го успее, някой да го успее. Взял съм се. Ясистички рол. О, има жълт, има жълт, има жълт. Eat fuck, motherfucker! Не, Ай, е при нас. И краднах кила, май. Тръгнал съм към сините. Сините... Някой! Бират. Подкрепа! Идвам, Подкрепа! идвам, Плане, идвам. Идвай, Коси! Коси, идваш ли? Идвам, Плане. Коси, искам да ги разсейваш. Казвай Готов ли си. си? Давай. Зашли! Ой, дойде. Как е, те нямат какво? Те нямат какво? Аз това ти казвам. Опа, Плане, тук е. Дай, Коси! Биши му! О. Коси, сипай му! Сипай! Дай, Коси! Остава. Единия падна. Ела, и лагна и ми постави блокчета под мен и ме изпута. Ела, Джони, ела. Айде ги, Не. Огън! Водолаз. Ще им отида с диамант. Питам да ги... Те нали сега ни ръшват нас? Добре, бе. Оу, фак. Кога се появи? Това? Каква ли бе? What the fuck? Умира. Буквално... Пичо буквално летеше наляво надясно. колко дълго време го прави това бед дефенс и изведнъж дойде някакъв педал и... Да, убиме. Ти на Иванчо ще се прави, Така. Да, бе, да. Само Ивенчо да Бягай по боите като Рафаел Ляо. Идва един, прескочи го. Оу! Иван, Нямаш о, да фак. си кучугала. Ооо! Чопа кабана! Да! Имам идея за дефенс. Ще премина, Иванчо знае този дефенс. Давам Арчер Далъра. Искам само да ми осигурите, че отпред няма никой да минава. Черталите ще са от двете страни. Да, точно. Аз като хитите ще ги сложа. Просто сложи по едно такова от навенци нещата. И отпред осигурете, че няма как. Това ти дам 30 старевин. Де си? Ето на... Да, теб съм. Мятай. Иванчо, ела бързо, има сам жълт. Мятай го. Аз ги метна. Бързо, дай, ние сме. Имам само Аз ги дърване. метна Не си старевин. ги метна, не си ги метна. What the fuck? Метна. Потом си. Жълтите! Не видиме, стои отгоре! Тап тигът. Чакай. Де стои, къде стои? Ето тук някъде. Стойте. Аз не знам да го... Ето. Затвойте отново. Чай ще чупя. Пичук. Ей, педерас нещо. Не! Какъв е това, бе? Какъв е това? Бак, педерас. Сега ще го псувам в чата, как. Значи това беше много близко.